Заповядай. Господин Томаш, предпоредна загуба, иллюзорни шансове за зона Европа, Берое, защо е излезе като отбор, който се готви за лятна пауза? Уважавам вашето мнение, но не съм съгласен. Берое не се готви за лятна пауза. Нормално е всеки един отбор да изпадне в криза. При нас дойде неподходящ момент. Но вярвам на мене, на екипа, вярвам на футболистите. Това, което вие журналистите го приемате като лятна пауза, аз не съм съгласен с вас. Канал 3. Как това ще излезе от тази криза след припоредната пауза? С победи. На терена. Заповядай. Господин Томаш, в точен момент и за отбора ви идва тази пауза за националния отбор? Ами ако може да дойде преди три кръга, ще бъде по-точно за нас. Но никой не знае. Въпросът е, че наистина видно е, че ние се намираме така в емоционален и спортно-технически срив, но съм убеден, че ще направим всичко възможно да дигнем момчета. Все пак ние се намираме 3 точки от 4-то място. Казах и пред вашите колеги долу. Това, тези футболистите, които направиха така, че цялата футболна общественост да вярва, че Берое може да се пребори за нещо повече. И това са същите футболисти. Да, има някои, които продавахме, имаме контузени футболисти. Ако вземем на ЦСКА 4 човека, ще бъде съвсем различно. Особено в възмезден план, които имат наистина така огромна индивидуална класа. Но не искам да влизам в тази полемика в момента. Централна трибуна. В предни позиции ли са ви най-големите проблеми към момента? Футбол, който изповядам аз и екипа, е с притежание на топката. Днеска видяхте, че не се получи. Имахме и други замисъл. За матча да кажа, защото нямате нито един въпрос за матча. Все пак това е пресконференция за матча. До 17-та минута мисля, че се иска тотално игра. Но след отблязването на гола, мисля, че се опитахме да се върнем. Изнесохме играта по предни позиции и имахме нашите шансове. Ти ви плюс. Господин Томаш, казахте да поговорим за матча. Къде видяхте днес най-така големи проблеми във вашия отбор пробойни на ръка? Ми аз тъкмо започна да говоря за матча, ви ме прекъснахте. Къде видях? Видях пак това, което казвам до 17-та минута, че няма какво да се крива душата, ЦСКА не игра тотално. От там нататък мисля, че ние се опитахме, защото имахме друга идея, да затворим силните страни, фланговете, директните топки към централния нападател, подбора на втора топка. Сложихме един капан с двама халфове, през които не искахме да играем, и двама външни, които да ги вкараме вътре между линиите. Не успяхме да намерим точния момент, по който да задържим топката от удара и да я вкараме точно там. Или ако го правихме, много бързо бяхме затваряни, защото футболистите на ЦСКА в средата на терена са доста агресивни. И това не ни позволи да притежаваме повече топката, да успокоим отбора. По този начин ЦСКА, когато напресираха, успяха бързо да се възвърнат владението на топката, имаха по-голямо самочувствие. На полувремето поговорихме с футболистите, нещата вървяха по начин, по който искахме ни. Имахме две ситуации на Бриджито, което ако бяхме отбелязали гол, щяхме да пренесем напрежението върху ЦСКА. Не се получи, накрая рискувахме, изварихме си един вътрешен халф, пуснахме втори нападател, върнахме Иван Минчев вътре, където знаем, че той не е човек, който може да се бори за топката, да бъде агресивен, но е той човек, който може да даде последния пас. И риска излезе неоправдан. Получихме втори гол. Това е за мача. БНТ. При всички случаи не е приятно, когато губиш, когато се случват неща, които се случват само в България, може би, или на тези ширини. Футболистите четат, обръщат внимание на абсолютно всичко и 100% вътре в тяхното подсъзнание е работило нещо. Опитах се да ги успокоя, да им кажа, че искам да се забавляват, да влязат, защото това са най-хубавите матчи. Тези следващи 10 матчи, този матч, това са най-хубавите матчи. Да излезеш, да играеш, да си покажеш името, да отидат нагоре, да искат да спечелят пари. Това е амбиция, това е желание. И трябва да го покажеш тук.
Централна трибуна. Да ми информирате малко за състоянието на Душан Петрович. Като влязох в облеканата, беше легнал, доктор го проглеждаше, неприятен удар, мисля, че засилен нерв. Надявам се да не е така. Утре ще направят по-обстойни прегледи и тогава мога да кажа някаква по-точна информация. Благодаря ви, колеги. След малко Любослав Пенев.